Що, видиш как му гледа е там? Нещо мисли. Ей, Игър! Кой? Какво спреш интересен? Кой? Аз си бе? Добре, слушай сега. Или си продължаваш жалките тренировки са тук, нали? Или те обръщам по глава. Приемам. Адиос, мум. Стига толкова, палячо? Стига толкова. Ти си буклук. Искам във всеки един момент от живота си да си спомнеш, че аз съм този, който го доказа. Аз ти говоря, ама няма кой да ме слуша. Брат. Брат.